тия много масовите модели е много сложно. Аз затова се ориентирах да взема BMW, защото реално всякото това BMW има... Те са 30 обягите всичкото, на всичкото са ще 16 са седани. Няма такова. И аз като кача моето, то се види, че има още една кола. А това за кой? За обувката? Нито една няма в състояние, в което ще е там. Нито една. За него? Той една беше, ама се срязах. Това години. Беше Или го остави за мене това. Детето ще яде по-жоли, знаеш, че той не яде пюрета. И тя неговата беше с 10-12 хиляди по-скъпо. Това го остави за мен, Добре. това е години, или това за Иван? 3-14 За Иван. То за Иван беше една голямата причина. И хубаво, дай го тук да се. Айде на Неговата следващия. беше 28. И той е спазали сега 26-7, 26 нещо е Те може да... такива коли, това са направени като хората, когато са такова, хората ги оценят, защото първото, което е, че са първото, където че съм доста, аз самия знаех какво е, що е, но не предполагах какъв автомобил е и хората, които си разбират от BMW-та, си ги знаят там и си ги гледат. И да ти кажа, че просто ще ми отнеме много време да направя, защото майсторите просто много се тут. И доде такива работи ги премислям, то ти минава живота в условия.